Зарадвахся, когато ми казаха да идем в дома Господен. Алилуйя, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Ето нозете ми стоят в Твоите порти, Йерусалиме. Алилуйя, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. И Йерусалиме, който си устроен като град сглобен в едно. Алилуйя, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Където възлизат колената, Господните колена, по закона Израилев, да славят името Господне. Алилуйя, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Там стоят престолите на съда, престолите на дома Давидов. Алилуйя, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Искайте мир за Иерусалим, да добруват ония, които те обичат. Алилуйя, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Да бъде мир в Твоите стени, добруване в Твоите чертози. Алилуйя, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Заради моите братя и моите ближни казвам мир на Тебе. Алилуйя, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородицы,
Богородице, помилвай нас грешните. Заради дома на Господа, нашия Бог, желая ти добро. Аллилуйя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилуй.